На 27 март 2026 година продължавате да гледате часът на Пело Кръстев. В нашото студио вече е Климент Талев, внук на писателя Димитър Талев. За мен е чест, благодаря, че сте в нашото студио. Здравейте. Както и вие сте член на БНС НД, организацията на Боян Расате. Темата днес: кой как предаде каузата Македония през последните години? Какво виждате, господин Талев? Много големи предателства. Може би трябва да кажа как се запознах с господин Расате и защо така продължавам да го поддържам. Още повече искам да кажа, че понеже през годините претърпях много големи разочарования и даже последните 2 години съм отказал всякакви участия в телевизия. Разочарование от кое? От предателства. Знаете ли, баща ми почина 2013 година. Той е Брислав Талев, който на него дължиме, че успя да опази архивът на Димитър Талев от набезите на държавна сигурност, защото те искаха да го ликвидират. Да. Както, впрочем, ликвидираха косвено и дядо ми чрез лагерите и за това, че не искаше, казваше, че е българин от Македония. Всъщност, тази година се навърши 60 години на 20 октомври от неговата кончина. Когато баща ми 2013 година умираше, ми каза: Климент, пази интелектуалното наследство на дядо ти като зеницата на очите си. Пази го от македонците, облечени в вас, от двете страни на насилствено издигната граница. За съжаление, през 2012-2014 година дойдоха при мен едни братовчеди от Македония и казаха, че имат проблеми с това да получат българско подданство, а ги гонят оттатък. И че аз трябва, ако мога да им подпиша декларация, с която да гарантирам, че те са българи, за да могат по-лесно да... Тогава се обърнах към един ваш колега Румен Жерев от Вестник Телеграф, който беше в Македонския научен институт също. Той, между другото, преди това ми беше помогнал, защото мултигруп, Сашо Дончев в Бистрица беше решил да газифицира мултигруп и наводниха думата на Талев. Благодарение на него даде така гласност след медиите, сложиха един дренаж. Защото искам да ви кажа, че къщата в Бистрица на Димитър Талев, там по негова воля се съхранява и неговия архив, неговата интелектуална собственост. Но да започнем с това, как всъщност се опитват да македонизират Димитър Талев? Ето точно това. Да се върнем на това, аз бях почнал. Първо през 2000-та година баща ми му бяха познати от Македония, му казаха, че са преведели Лигден на македонски. Отидохме във Външно министерство с адвокати, отидохме и в Министерство на културата и там казаха, че нямат такава правна възможност, а в последствие се оказа, че е имало нота между България и Македония и са имали такава, и затова, ако искам да дадем някакъв отпор, трябва да отиваме да се съдиме с тамошни адвокати по тамошното законодателство, което е абсолютна глупост. Да. През 2015 година, когато дойде този мой братовчет, който искаше да получи подданство, и аз се обърнах към колегата ми Румен Жерев, той ми донесе една книга "Железни йод, светилник", което мен ме беси това, че отзад пишеше, че е издадено с помощствованието на Министерството на културата в Скопие. И вашия колега Румен Жерев ми се обади след няколко дена и каза: господин Каракачанов иска да говори с вас. Отидох при господин Каракачанов, там беше неговия заместник Юлиан Ангелов. Да. Казаха: ще помогнем на това братовчет, но ще дадем и гласност на този проблем. Но имаме едно условие: господин Границки да издаде събраните съчинения. Виждате, сега агент подкрепя агент.
И аз кандидатствах, подписах договор. След седмица-две се обади един млад журналист, вземе интервю за лентата на господин Карбовски. Аз там казах тези неща. После имаше затишък, докато един ден телефона ми гръмнаха всичките медии. Господин Ангел Джамбазки завежда дело. Кьорфишек и нищо. Нищо. Какво стана? Абсолютно нищо. Андрей Ковачев каза в Брюксел, там кимнаха неразбиращо. И това нещо се стигна до там, че през 2018 година за 120 годишнината на дядо ми, аз съм отпуснал, защото тогава майка ми се разболя и почина, но министър Каракачанов, който е големия борец за македонистите, също македонизма, е позволил театърът на армията да играе в Македония. Айде ще кажете, няма лошо. Но защо плакатите са били на техния осквернен език, който дядо ми никога не е приемал. И малко по-късно, когато аз преди една година видях това и поставих въпроса на госпожа Майя Илиева от агенция Театър Автор, която трябва да защитава нашите права. Защото се оказва, че театър на армията е спонсориран от Външното министерство и от това на Каракачанов военното министерство, са играли в разрез със закона. Те нямат право да играят театъра на армията извън пределите на България. Аз не знам още сме си върнали Македония. И сега госпожа Майя Илиева се крие от мене, защото аз, моето условие, ето не съединят на театъра, да се спред с правата на театъра на армията, защото това е гнусно посегателство. От цялата тази работа, и завършвам, едното хубаво нещо беше, че понеже продължиха да спират правата на българите, аз написах едно гневно писмо срещу Борисов и всичките управляващи, които дискредитират българите от Македония. И ми се запознах с господин Боян Расате. И направихте това, което може. Ето сега в предизборната кампания, която наблюдаваме, виждаме ли някой да говори за каузата Македония, която е изключително важна, тя от национално значение. Какво трябва да се направи за нея? Не само, че не говорят, а да си свиват ушите, при положение, преди няколко дена чух, че лобират да се падне и този точка втора от добросъседството, което между другото е страхотно предателство и от страна на коалиционния партньор господин Каракачанов. Защото първото предателство и баща ми беше в Великото народно събрание и срещна в правителство на болница президента Джерев, когато признаха тази република, която е създадена на тегубите и кръвта на 4 поколения българи от Македония, защото аз визирам и моята дъщеря Ерика. Защото аз не мога да отида да видя гроба на дедовците си. Това е просто безобразие и както и това обезличаване и господин Манол Пейков, който позволиха с някакви средства там да вземе къщата. Аз и баща ми вече почти 20 години... Какво случи с къщата на Димитър Талев? Тя се събаря. Добре, Манол Пейков ще реставрира. Но дали ще защитава каузата на Талев Манол Пейков, като беше казал, когато е тръгнал да купува, сложил там една плоча на къщата, възпоменателна плоча, на която пише, тук е живял, роден, живял, работил и творил Димитър Талев. Ами бако, преводаци, общественик, може ли такава постащина? Добре. Първо, Димитър Талев там е роден. Но какво е творил, като той е бил живял там до 8 годишна възраст? Да чуем зрители на телефон. Имаме зрител. Здравейте, как се казвате, откъде се обаждате? Здравейте, господин Кръстев, Станимир Гелемачев. Въпрос към вашия гост. Какво очаква той от тези хора, които в себе ВМРО, те нямат нищо общо? Дайте да не се съсредоточаваме само и върху това, като цяло. Ама те никога няма да поставят този много важен въпрос за Димитър Талев.
защото не може хора, които не са свързани с каузата за Македония, да защитават интересите на нашите българи в Македония. Защото вече години наред виждаме един несменяем лидер, нищо не се прави, прогониха с цели достойни българи от тази организация, като покойни Иван Шалев и други хора, ами тези хора няма да защитават интересите на нашите българи в Македония, нито ще поставят въпроса за нашите герои, които си дали живота за свободата на майка България. Всичко добро!